където може. Трябваше да спра. Ама не спираме. Няма как. Добре сме. Да. Добре. Там тия правят някакъв шорткът. Ама ние ще се цепим нагоре. Без шорткъти. Научили сме се. Без никакви шорткъти. Айде, кифтета ни рива. Тук сега ще ни ревят на 170 пулс. Голема работа. Си изпирал. Яко читват. Цепиме нагоре и това. На по-дългата пътека. Сърцето ми ще се пръсне всеки момент. Ма нали сме дошли да ни е яко. Няма как. Я. Съни тебе следващия път и тебе мая да те вземе. Така като гледам. Много яко, че няма никой. Ела ти кеф. Тия нека си ходят натам. Ние сме си добре тук. Къде са вейповете? Къде са цигарите? Къде е тревата? Няма ги. Мислим, че съм на 70 и не знам. Почвам да си мисля, не беше ли това пътеката? Ама, сега ще видим. Ще е много тъпо, ако е това пътеката, ама би трябвало и тук да ни изкарам. Това женица вика, че тази пътека е за пенсионери. Но оная ще я пробваме друг път. Била само стръмно изкачване, а тук е стандартната си. Ето, се стига до камъните и там. Така, почти 8 км. Сега след малко се качваме на камъните и става страшно. Вече мечтая за боба и за кебабченцата. Ох, айде още малко. Айде пак включване преди камъните. Абе, много интересно как до сега един човек не съм видял, който ме задминава. Това е за първ път ми се случва. Вече няколко пъти се качвам нагоре, но сега винаги са ме минали, този път никой. Даже напротив, аз задминавам някакви хора. Но 8 км и половина. Те са на камъните, ще се измяткаме много хубаво. Чума се. Видим какво ще стане. Пустите камъни. Изглежда толкова зле. Много малко е волата на Биги специалното съдействие. Ако не беше той, не знам. Пулса стигна 193. Ама нищо да. Бия за 350 път, ама не успях. И сега малко надолу.
Голям кеф. Game of Thrones малко. Да се метна ли? Ето къде е сега в ето това. Ара няма да се измяткам. Без да искам си спрях тренировката. Много умно ми так, браво. Пореден път. Нищо да е. Поне тотала го знаем. Това е важното. Опа. Мале тук ева ти преспите. Потъваме. Като Титаник. Между другото, зимата е по-яко май да се качиш на Черни връх, колкото през лятото. В смисъл зимата, да, когато има сняг горе на Черни връх. Не знам защо. Тия камъни бяха по-лесни, в смисъл. Пак можеш да умреш, ама някакво по-забавно. Като е кал и гняз не е толкова яко. Ама са определено топ. Бирата няма да коментирам горе. С кладницата и кебабчетата. Топ. Без коментар. Вземи аптечката. Почти стигнахме. Времето е супер. Много е добро. Това яке изобщо не ми трябваше. Много яко.